успешното завършило наше начинание, да споделя някои неща, които се случиха през годините, тъй като за да стигнем до тази сцена, това не е плод на месеци или година, а то е плод на дългогодишна работа. Както вече беше казано, първата стъпка беше направена с учредяването на дружеството преди повече от 30 години, когато в България настъпваха промените и много хора бяха обърнати, повечето бяхме обърнати към Европа, Европейския съюз, но тогава в тези години ние решихме, че е хубаво да погледнем един изток и да направим това сдружение. Дори шеговито мога да ви кажа, че имахме леки проблеми в регистрацията в съда. Тогавашният председател ми сподели, казва, бе, много хора гледат вече на Запад, Европа и гледат на Исток. Ясно сподели, че Китай е нещо, което те първа ще се утвърждава и ще се говори за него. Това е история, разбира се. В годините, знаете какви неща сме направили в света, те са известни. Искам да се спра вече по-конкретно на фокуса за развитието на така наречената музикална култура в двустранните отношения. Първата стъпка беше направена някъде около 2010 година, когато ние научихме една типична китайска песен, тук ние изпълняваме в нашия репертуар. Това е песента за Маршал Хилмо, Край езерото, която е много интересна. Ние сме изпълнявали заедно с първия китайски говорец, учителката Лин Мън. Изтогавашния посланник, да. Дори имахме покана в София, това не е известно на широката публика, на която трябваше да се отзовеме по случай мероприятия на китайското посолство, но тогава китайският посланник беше повишен и се прибрал в Китай и така не можахме да реализираме тази изява. След това, след следващите години, няколко пъти ние правихме, започнахме да реализираме китайски песни, като водещото беше това, което е типично и характерно за китайската култура, т.е. песни, които са популярни, масови и които ние също можем да научим. Ние не можем да се позволим нещо, което е много сложно да го направим. И така, стъпка по стъпка, песен по песен, постигнахме някъде вече около 6-7 песни. В момента трябва да ви кажа, че имаме две песни готови, преведени са, всичко е готово. Въпрос вече на конкретна работа, за да може да ги научим. Те също са много известни и много популярни. За фестивала започнахме да говорим още през 2019 година, през лятото, по-усилено през есента, когато ни беше така отправена МОМС да участваме в този фестивал, който се провежда на две години. Отклонихме поканата, тъй като фестивалът трябваше да бъде в 20-та година. Разбирате сами, че есента до фестивала ставаха няколко месеца и не беше възможно да бъде направена солидна подготовка, защото има и финансов елемент. И затова разговаряхме с китайската страна, с културния отдел в посолството в София, да отложим тази крачка за 22-а година. Но знаем, че дойде пандемията, 22-а година, т.е. 20-та година началото, и това замрази всички контакти и отношения. След като беха преминати тези всичките ситуации, ние решихме отново да повдигнем въпроси и да заявим нашето желание за участие в този фестивал. Трябва да ви кажа, че последно, т.е. може би до късна есен, в китайската страна не беше наясно дали ще се провежда фестивала или не, имаше вероятност въобще да ви се проведе. Малко се отложи във времето, той по принцип го правят в началото на юли, сега както разбрахте от 15 юли беше конкретната дата за тази година. Това създаде малко така смут и неувереност в някои от нашите колеги за
когато вече почнахме конкретно да говорим за нещата, се оказа, че освен фестивала има и конкурс. Конкурса е нещо, което е изключително натварващо и сложно, защото там изискванията са много по-различни, отколкото участие в фестивалната програма. Обсъдихме с художественото ръководство на хора, дали можем да се включим. И за радост имахме две песни, които бяха направени конкретно за нас. Това ще оставя на дирижента да каже по-така задълбочено нещата в тази посока. И решихме да участваме и в конкурса. Така участвахме всъщност в двете неща. И в конкурса, и в фестивала. А ние в такъв конкурс с такъв формат участваме за първи път. Не знам, нещата са много мащабни. Имали сме участие в други конкурси, но това беше нещо по-различно. Иначе мога да ви кажа, че изключително дружеска беше атмосферата. Всъщност поканата да спомена беше и в резултат на дългогодишната работа на сдружението. Тази година се навършват 75 години от създаването на Китайската народна република и установяването на дипломатически отношения между България и Китайската народна република. Така че това също беше отчетено от нашите домакини и емоциите, които преживяхме, бяха невероятни. Аз искам да благодаря на всички хора от града, въобще от страната, с помоществователи, които повярваха в нас. Смятам, че не ги подведохме, напротив. Смея да кажа, че ние представяме достойно и България, и българската хора в школа. И след нас се надявам да има и други състави, които да вземат участие в този много престижен фестивал. И само да вметна, че това е единственият провеждан по държавна линия хоров фестивал в Китай. И той е най-големия в Азия и там целият Тихоокеански регион. Това са големи страни, големи мащаби. Може да се представите само за какво става дума като количество и като мащаб. Благодаря и на всички туристи, на всички, които така наистина се включиха, на нашето ръководство на читалището, разбира се, като казвам, туристи има принятие ръководство на българството, че повярваха в нещата и искам да завърша с това, че когато човек повярва, радвам се, че повечето хора повярваха в тази идея, колкото и на пръв поглед изглеждаше неосъществима, но вярата, уверявам ви, може да отмести наистина всички препятствия, които се появяват в пътя, защото мисълта ни беше фокусирана в това как да се представя по-добре на тази изява. Разбира се, както казва Конфуций, с това завършвам, ориза може да бъде винаги по-гавно. Винаги има какво да се желая, но нека на следващите ни изяви това да получи. Благодаря ви. Поредна номера. Аз съм една от щастливките, която осъществи двете турнета до Китай на хора на песен преди 30 и няколко години, 86-та година. И сега. Тогава казахме, че това е турнето на 20 век, сега казваме, че това е турнето наистина на 21 век. Как се зарекла да не ходя повече на конкурси, защото това е нещо ужасно натоварващо. За 10 минути може да ослабнеш 5 кг. Явявайки се, защото натоварването е страхотно, мозъка, всичко да обхванеш и да предупреждаваш какво да не се случва и какво трябва да се случва. Но съм щастлива с екипа, който работя. С Петю, с Тони, с Валерия, с Сунка, най-младия член на Джейхан, с Данчо, защото нямаш ли такъв екип, си загуба. В тази зала, всяка вечер, се работеше колкото може повече.
български, две произведения, които едното е писано специално за нас, а другото е аранжирано специално за нас. То съществува за еднородни състави. Доста сложно първото. Ви чухте последните думи на член от журито, която жена е български професор, че това е много сложна палитра музикална, която трябва да се направи както трябва, с промяна на звука, има промяна на темпа, има най-различни палитри от хоровата, от хоровия на Дюрел. И успяхме, защото вие знаете, че това е самотен състав, но ние работим на професионални начала. Всеки е с ноти, всеки вижда какво прави той, какво прави съседа му, какво прави другата партия и така нататък. И само така може да има успехи, защото на сляпо да работиш не става. И затова ви казвам, че съм доволна и съм щастлива с този екип и с този състав, защото в последния момент не тръгнаха бая хора от стария състав. Тези, които са по-възрастни, които имаха здравословни проблеми. И в един момент да извадиш стожерите, защото те са много, много дълго време хористи, да ги извадиш и да сложиш състава на друго ниво и да ходиш на конкурс, е много, много, много рисковано. Ние до последно се борихме с проблеми, които решавахме в крачка. Какво да ви кажа? Колко участници? Да, в фестивалната програма се обяви, че участват 15 000 хористи. Обхванати в 200 състава се говореше. Това е фестивалната програма, която ние въобще не видяхме. И то слава Бог, защото иначе нямаше да можем минута да си починим. Домакините бяха направили така разнообразна туристическа обиколка в града, забележителности, географски, исторически, за да може малко да мине напрежението. По информация 22 или 23 хора в конкурсната програма, които се оценяват по изключително сложен начин азиатско-европейски. Имам позната, която професор, която беше член на журито, и тя ми каза, че наистина, че е много сложно. До последната вечер всъщност не се знаеше кой какво и къде е никъде. Ние се кандидатстваме за категории, какви точки има. Значи точкуването е на азиатско-западно-европейско. Както примерно сега студентите на Запад, те не получават частица петица, те получават едни с колко процента. Тези проценти са прехвърлени и при нас. Този е гласувал това, този е гласувал, нали, членове на журито. Журито световно, професори, музиканти, хорови, диригенти, българския професор, ви казах, от Русия, от Штатите, от Нова Зеландия, кои бяхме техните вика? Да, Китай, естествено, домакините. Така че много, много, много сложно. И да се харесаш, ние защото представяхме изключително фолклорна програма, въпреки че имаше вътре и безмензурни места, нали, да се види различен начин на звукоизвличане и на пеене и да ги впечатлиш. И аз са чували такава програма, я не са чували, по-скоро не са чували, но точно в това не беше нашия кос, за да се отличаваме и да бъдем забележими. Иначе залите бяха перфектни, инструментите, т.е. да кажем, бяха перфектни. Горещината беше много голяма, но все пак залите и хотела, в който спяхме, бяха климатизирани и така, храната естествено беше. Имаше и китайска храна, имаше европейска, но аз не разбрах някой от нашата да е посегнал към европейската храна, защото така, много атрактивна в смисъл на вкусове, на поднасене и когато пък ще се отдаде да консумираш истинска китайска храна. Какво друго да ви кажа? Колко концерта? Ах да, концертите имахме един концерт, който беше в работно време и там присъстваха изключително възрастни хора, които ние даже нямахме време да се преоблечем. Бяхме с тениските, не бяхме с концертните костюми, но приеха много, много задушевно, много радушно.
за да ги да имаме тези песни, които аз ги получавах в състояние, в което ние не можем да ги направим веднага. Не можем да тръгнем веднага да ги пееме, ами се правят преобразования, защото така се налага, няма защо да ви обяснявам неща, които са много далечни. И наистина се оказа, че нямаме грешка в информацията. Тези песни са много, много популярни там. Включително последният ни концерт беше с деца от музикалното училище, които пяха с нас. Значи още от детска възраст възпитанието, музикалното възпитание върви в тая посока. И бяха много въодушевени, вследствие наплуха на сцената, прегръщки, целувки, имаше сълзи. Пяхме заедно, повиках и диригентките, и диригента имаше един мъж. Така бяхме заедно пред хоровите колективи, много, много. Аз все още не мога да спа спокойно, всичко това ми се върти. Така или иначе ще избледне, но всеки артист е така. Който излезе на сцена, много добре знае, че след той като слезе от сцената, след изпълнението, вълнението продължава и почваш да се мислиш това направих ли, онова направих ли, това получи ли се, не се ли получи. Носите ли на какви награди се? Какви награди се печели? Ами наградата е сребърна, на сребърен медал. Ние до последно не знаехме, аз когато дойдох тук, тогава се обаждат на българската професорка в журито и тя още там, даже мисля, че ви го видяхте, още като мина изпълнението, това много рядко се случва, да изпълниш програмата си и на сцената да ти правят макар и така скромен анализ на това какво си направил, защото нито ти се обявяват точки, нали, те всеки се държи папките, последствие се сборува и се прави рекапитулация кой какво е направил. Тя още тогава каза, че е горда и даже горда българка, нали така беше? Когато не чу, защото програмата е българска. И това, събрали сме необходимите точки, имаме сребърна награда и сребърен медал и затова съм много доволна и щастлива. Дори да нямахме, самото представяне беше много, много впечатляващо и нямаше човек, който да състава да не го преживее и да не бъде доволен, че е на сцената и му се случва това нещо, всичко. И пакета за мир и разбирателство. Пакета за мир и разбирателство. Да. Отделно се връчи една купа, вие я видяхте във Фейсбук, за мир и разбирателство. Да, разбирателство. Приятелство. Приятелство. И така, широко понятие. Това е фестивалната програма. Да. Това в общи линии. Те тук колегите ще допълнят и ще кажат и лично техни впечатления от подготовката и от реализирането на този успех. И още един път благодаря и на тях, и на вас, че проявявате интерес към този наш успех. Конкретно и към всички други, към солистката Валерия Печева. Не е може тя да каже за инструменти, се върши на Маркана.